Здравейте от мен. От името на екипа искам да ви поздравя първо организаторите с тази конференция и всички нас като участници и най-вече, че конференцията е поредна. Това е голям шанс за всички нас, че някак има приемственост, имаме голяма нужда от това да натрупваме важна информация. За съжаление, точно тези, които правят политиките и културната политика и културните политики на градовете, на държавите, те много рядко се вслушват в това, което излиза като резултати от подобни конференции. Ние постоянно говорим за информирани политики и въпреки всичко, сякаш наново, всеки път откриваме нови и нови неща. И това, което професор Велев постави, т.е. всички тези въпроси, които постави, за съжаление, няма да мога да дам отговор, защото тази инвестиция и този проект отново поставя много въпроси. Поради тази причина, ето и доцент Иванова и може би част от вас също са присъствали в работните срещи, които от един месец организираме във връзка с инвестицията и виждате, че постоянно изникват нови и нови неща, които, за съжаление, когато е разработван този проект, не са били взети под внимание. И сега всъщност трябва наново да обмисляме как да ги интегрираме или откъде да се намерят пари. В тази връзка искам да извиня ръководителя на проекта госпожа Нели Неделчева, но тя точно това в момента прави. Знаете, че се обсъжда бюджет 24 и всъщност пред кабинета на министра на финансите има една валица. В случая госпожа Неделчева също е на среща, за да може да отговори по какъв начин част от нещата, които не са включени в този проект, могат да получат някаква инвестиция или да се реорганизира. Така че от него име извинявам отсъствието ви. Лично аз искам да ви поздравя, защото аз изпитвам респект към хора, които всеки ден държат книга, отварят книга, работят с хора, които четат. Аз съм от поколението, което сигурно няма да ползва електронна книга, обаче пък смятам, че дигитализацията на културното наследство е много важно. Аз съм по образование културолог, по-скоро интересен ми в областта на градски политики, култури и индустриално наследство. Ето, например, това наследство изобщо не е включено. Имам предвид и материално и нематериално. Индустриално наследство, то не е включено в тази инвестиция. Но, така да премина към това, което ми е задачата в момента. Само отварям скоба да кажа, че всички материали, протоколи от проведените до момента срещи с представители на случая на библиотеки, регионални библиотеки са налични. При нужда можем да ги... Ние всъщност сме ги предали на участниците в работните срещи, но всички вие може да ги получите, за да се запознаете с дискусиите, които са провеждани, въпросите, най-вече въпросите, които са поставени за обсъждане. Понеже стана въпрос за това, което липсва и това, което се опитва ръководителя на проекта да договаря, са, например, и това, което професор Велев спомена, липсата на сървъри, т.е. те не са включени като инвестиции или средства, които трябва да се отделят за закупуване на тези сървъри. Един голям проблем, който също не е предвиден, е как, когато се транспортират от едно място на друго, да речем, при тези регионални центрове дигитални, които ще се създадат и които трябва да обслужват другите библиотеки, в случая в региона, средства за транспортиране или как се опазват, или какви условия се създават в регионалния хъб, за да се имам предвид, вероятно така и в, извинете ме, но аз не съм специалист в областта на книгата, но мога да говоря от името на музеи и галерии.
има нужда от реставрация, има нужда от специални условия, когато се пренася една картина или една културна ценност на друго място. Условия като осветление, като температура и така, това също не е предвидено в тази инвестиция. Обучението на екипа, да, в рамките на проекта ще се обучат хора, които да дигитализират, но до 26-та година за тях има подсигурена заплата, какво правим след това. Ето тези неща няма да повтарям това, което и професор Велев каза, че Националният план за възстановяване и устойчивост всъщност е предвидена, са предвидени средства за дигитализация на тези музеи, библиотечни, аудиовизуални и архивни фондове. Но всъщност само да кажа, че освен тези средства за дигитализация в плана са включени и средства за проектно финансиране към Национален фонд култура. Всъщност това са двете инвестиции, които са в плана като частта и култура. Просто няма да губя време, защото това е информация, която всички знаете. Споразумението, за което професор Велев също каза. Сега целта на инвестиция е да, така както е формулирано цялостно реформиране на политиките на държавата, няма как с една инвестиция до 26-та година да направим цялостно реформиране на политиките. Липсата на такава стратегия за дигитализация, да говорим и за цялостна стратегия за развитие на културата в България, всъщност няма как с този проект да реформира. Но в време на срещите, които се проведоха до момента, всички някак заявиха надежда, че поне едно начало може да се постави и някак да обедини и проблемите. Сега стоеността на проекта, това е цифра, която, да, цифра е. По отношение на бенефициент на Министерство на културата, който е бенефициент по отношение на дигитализация на колекции на музеи, библиотеки и архиви, е около 42 милиона нещо с ДДС. Това е цялата сума. Пак казвам, има вероятност част от сумата да се преориентира с оглед на това, което действително има изпуснато в проектното предложение, а това е страшно важно за цялостния успех. Сега това също сигурно за всички вас е ясно, че е свързана инвестицията с закупуване на необходимото оборудване. Само да кажа, че говорим за 28 музейни хъба или дигитални центъри и 7 библиотечни. Като това е цифра, която не може да се промени. Тоест, центровете могат да бъдат и тук вече в дискусиите между различните групи и различните сектори се взеха различни решения. Например, галерии, музеи взеха решение, освен физически дигитални центрове, да има и мобилни такива, както и да има център, който да подпомага методологически създаването на тези центрове и работата в тези центрове. В случая библиотеките, доколкото знам, решението, което се взе, е да има 7 регионални, дигитални, физически центъра, които да обслужват територията, в която са разположени тези центрове. И така, обучението на кадрите, отношение на обучението, аз говоря пред аудитория, която наистина е най-компетентна и най-добре представена като дигитализация на културно наследство и като опит на специалисти и като специалисти. Беше проведена една анкета, не знам доколко до вас тази анкета е достигнала, която показва, че всъщност библиотеките имат дори специалисти, които могат да обучават. Или не само специалисти, които
могат да извършват тази дейност, но и които могат да бъдат включени като обучители в бъдещите дейности по изграждане на този капацитет експертен. Сега, по отношение на това, което и професор Велев засегна, по проекта се предвижда създаването на тази единна електронна платформа. Тук пак се отправят много често въпроси и са нерешени. Не е решена още темата за това дали ще има някакъв бекъп, който професор Велев спомена, къде се съхранява на друго място, как се съхранява това съдържание, но на тази платформа ще бъде събрано всичко това, което предстои да се направи по проекта. Тук е мястото да кажа, че в рамките на проекта ще се дигитализира много съдържание. Това е нещото, което предизвика леко несъгласие и коментари, защо много съдържание, след като повечето от библиотеки, музеи, галерии са дигитализирали до момента най-ценното си. Просто това е вече е създадено в такъв дигитален вид и всяко ново нещо, което ще се създаде като ново съдържание, ще бъде финансирано по проекта, ще бъде качено на тази платформа, какво правим с това ценно съдържание, което вече е създадено. Понеже всички сте работили по проекти, знаете, че няма как да се дадат средства за нещо, което вече е направено, но тук идва момента, в който също ще се търсят средства, за да може всичко ценно създадено до момента да се качи на тази платформа. Другия вариант е да се мине към обогатяване на вече дигитализираното съдържание. Дори обогатяване може да бъде метаданни на английски език, примерно, което е начин това съдържание да се приеме като някакво много съдържание, което може да се качи на тази платформа, но така или иначе се поема ангажимента. Всичко, което ценно е създадено до момента, в крайна сметка за нас е важно това нещо не само до потребителите, но да отиде и като представяне на нашето наследство в чужбина, включително и в тази платформа на Европеяна, която професор Велев спомена. Тук в проекта също е включено повишаване на качество и на количество, което чрез националния агрегатор се добавя в Европеяна. Разбира се, на тези срещи имаше много коментари по отношение на какви стандарти се използват, въобще и какви хранилища, някои хранилища са за вътрешна употреба, други могат да се използват навън. Това, което някои имам предвид и от музеи, и от галерии, и от библиотеки, дигитално съдържание, което биха могли да експлоатират навън. Но това отново е вътрешен разговор и дискусия, която не е приключила. До края на ноември има възможност да се направят някакви промени, които обаче не касаят тези бройки 7 и 28 дигитални центъра. Така че всичко, което пак казвам, до момента е дискутирано, направени са протоколи, може да го получите, за да се запознаете. Мисля, че от тази конференция доста ценна информация ще излезе, която ще бъде полезна за тези, които работят. Така, това за Европеяна го говорихме. Няма смисъл да повтарям и проблемите, които постави професор Велев, свързани с единните стандарти и темата на тази конференция, която е, убедена съм, ще добави много ценна информация към проекта. Сега много коментари имаше защо библиотеките трябва да дигитализират 1 милион. Тези страници, а пък музеите и галериите 500 хиляди. Виждате и самите вие знаете, че
съдържанието е различно, начинът, по който се дигитализира един обект е различен. Примерната дигитализация, която сега навлиза в музеи и галерии, също създава повече, изисква повече ангажимент, повече ресурс. За това. Така, това е за библиотечните фондове. Искам само да ви представя, не знам дали ще се вижда добре на екрана. Вие вероятно сте участвали в тази анкета, която екипа проведе с представители на библиотеки, в смисъл и библиотеки, и музеи, и галерии. Това са резултатите. Ето какви материали вече са оцифрени, макар че този термин пак тук реферирам към това, което спомена и професор Велев, че е дигитализация, цифровизация, но така или иначе се оказа в сравнение това, което видяхме в анкетите при музеите и галериите. Наистина музеите и галериите са на много по-бавен етап и начален етап на дигитализация. Библиотеките имаха доста голям фонд вече, който е дигитализиран. Просто това, без да се посочва към кои точно институции се отнася, но това са приблизителни цифри за брой обекти в дигиталната сбирка. Ето виждате 7750, 53 хиляди дигитални обекта. Тоест, тази разлика в степента на дигитализацията е не само между музеи, библиотеки, галерии, тя е и в рамките на отделния сектор. Но това са неща, които излязоха от тази анкета. Сега, по отношение на плана за оцифряване, той беше важен, защото напълно съвпада от това, което показа анкетата с заложеното в тази инвестиция, така че библиотеките мисля, че ще имат и имат готовност да работят много добре. Сега виждате, че има и институции, които нямат планове и не са подготвили за 24-та година, но това всъщност библиотеки и архиви са секторите, които имат някаква стратегия, имат някакъв план и идея за дигитализация, която, за съжаление, при музеи и галерии е все още в начален етап. Ето този дисбаланс между готовност и възможност също ще се търси през инвестицията. Защото да, има много голям обем дигитализирано съдържание по места, но то по-често е създадено по проект. Някакъв външен, норвежка програма или, не знам, фондове, различни финансиране. Но тук идеята е ние да ги направим като държава, като нация, тук да се представим на национално ниво. Не всеки за себе си. За съжаление, докарали сме се до там, че наистина всеки за себе си работи и това е съвсем нормално, тъй като няма някаква единна стратегия за дигитализация или стратегия за развитие въобще на културата на нашата държава, всеки се спасява по един нещо. Но сега идеята е как това нещо, и ето това е молба към всички вас, нас, как наистина това нещо да го направим като национално представителна база данни. Така. Това е брой на неофициални сбирки. Просто само съм го сложила за... Пак казвам, всичко, което е налично при нас, може да ви бъде предоставено.
Сега, само по отношение на приоритетите да кажа, че отново има разлика между библиотеки, музеи, библиотеки и галерии. Да речем, при музеите и при галериите по-скоро дигитализират съдържание, за да управляват колекциите си, за да създадат по-добри условия, когато правят някаква изложба. Докато при библиотеките това, което излезе като информация, че основната цел е това да достигне до потребителя. Дали потребителя е масовия потребител или е изследователя, но библиотеките са ориентирани по-скоро към потребителя, за разлика от музеите. Така, понеже говорим, че освен, че е важно да се представим като нация, много е важно в този проект, акцента е и партньорство. Защото рядко институциите и не само институциите в сектора, но и различните институции в различни сектори си партнират. И целта на тази инвестиция е да се създадат условия за това партньорство. В случая е поставен като въпрос дали има установено сътрудничество с читалища, но така или иначе се насърчава точно партньорството между различните институции. Да речем, ако има един регионален хъб и той е в Велико Търново, как този регионален хъб ще работи с библиотеките, които са на територията на града, на региона и как ще подпомага. Разбира се, отново тук излизат проблеми. Как ще се... Сега всъщност се сещам, че тъй като ще се закупува техника за всеки регионален хъб, ще има едно обследване предварително за това, за да се види регионалният център, който е избран да бъде такъв център дигитален, с каква техника разполага и каква техника трябва да се закупи. Но тук изниква следващия въпрос. Ако тази техника, която е конфигурирана в един регионален център, трябва в последствие да обслужва други институции в региона, как самия център, който или библиотека в случая, който вече има някаква техника закупена по друг проект, но тя е конфигурирана заедно с новата техника, е допълнена и е създадена една обща, това нещо как ще се ползва от други библиотеки. Тоест, виждате как постоянно, когато поставим нещо като тема, изникват нови... Да, нещо... мислех, че искате нещо... При обследване трябваше да е преди определяне на хъбовете. Знаете ли, че даже представители на различни институции са участвали в разработването, аз съм от един месец в този проект, но са участвали в разработването на този проект и всъщност толкова липси има, което се оказва странно, защо... Защото фиша е променен, аз съм от тези. Така казаха. Точно така казаха, че е това, променен. Това, което се случва в служебното правителство юни месец, то това е престъпление към този проект. Да. И всъщност сега наистина трябва да се опитаме това нещо да се компенсира. Да. Така. И това, че този проект всъщност не е грантов, т.е. той не раздава грантове, това е нещо, което трябва наистина да се обединим и да променим нещата. Малко трудничко ще бъде. Сега тук няма нужда от цифряване, вие си ги знаете тези неща. Важното е, че библиотеките са казали, че имат подходяща среда, за да създадат, имам предвид физическа среда, за да се създадат там тези дигитални центрове. Някъде има нужда от ремонт, макар че за СМР няма в проект за пари, но пак казвам, че се опитва ръководителя на проекта да издейства средства, за да се направят такива. Защото те са важни, не може просто някакво пространство и да тук оставиш някаква техника и да дигитализираш, което подсеща за... Аз бях, когато преди години Отворено общество за първи път купуваше компютри за училищата и след това се оказа, че компютрите седят и лелките са сложили едни
каренца върху компютрите като украса. Тоест не можем без подходящи физически условия да създадем този контактен център. Виждате, че по-големия процент са казали, че имат подходящи място. И отново отиваме към обучителите. Това, което е важно за библиотеките, че имате специалисти, но също и представители са коментирали, че имат нужда и от допълнително обучение, свързано с метаданни, свързано много с стандарти. Така че в случая библиотеките могат да бъдат много полезни. Ами така, малко шеговито съм завършила с една реплика, че всъщност на нас май ни се налага да бягаме поне 2 пъти по-бързо, ако искаме да стигнем някъде. Много ви благодаря за вниманието. Аз съжалявам, не ви дадох отговори, обаче да кажа, че на 11 декември, не го потвърждавам със сигурност, но 90% на 11 декември ще се проведе една среща физическа с представители на различните организации и сектори в София. Вид разговор, дискусия. Една от основните теми ще бъдат и потребителите, но понеже професор Велев много говори за това няма да продължа, но очаквайте тази покана за тази среща. И благодаря ви.